Значи, сега сме в голямо малко. Големо. Големо малко. Седиме на една пейка. Почиваме си. Тук сега видяхме един много яко колело. Пие ни се вода, обаче няма откъде да пиеме. Магазинът е затворен. Магазинът е затворен, да. Работи долу. Пой, сега снимаш ни цифри. Добре, отгоре, да изглеждаме по-умни. Да, тук има... Сега ще ви кажам какво има. Тук има дървета, има някакъв паметник, има да. Да, има да. Има да. Нема да. Значи, представи да снимаш толкова близо. Дръжти! Дай. Аз съм хорешио. Come with me, masa. She's your sister. И сега ще си починем малко. Да, и след това се връщаме в Драгоман. Да. Ще изядем по един сладолед. Без мен. С нея. Без С нея. И... после се прибираме си. И там има една камбранка. If you know what I mean. Казвам ли?